Тук е специалистът проктолог доктор Димитър Христозов. Може да задавате вашите въпроси към него на Фейсбук страницата на предаването "Здравето отблизо". Много ми се иска, доктор Христозов, да поговорим за това. Има ли някаква история назад във времето хемороидалната болест или всъщност тя е причина само единствено от застоялият ни начин на живот? За хемороидалната болест има исторически данни от древността. Още в Древна Гърция вече се говори дори за лечение на хемороидите. Още тогава Аристотел е прилагал метод с завързване с конски косми на хемороидите, за да ги отстранява. Методика, която познаваме и днес. Разбира се, не с тези средства, доста така технологично развита. Е много по-напреднала. Има ли по-засегнати групи, групи, които страдат много по-често? Основната група от хората, които страдат от хемороидална болест, са тези, които имат запичане, запек, затруднено изхождане, твърди изпражнения, което пък зависи от начина на хранене основно. А при мъжете или при жените се среща по-често този проблем? По принцип е долу-горе равен процента. Нямаме някакво полово различие, но има различия в причините при отделните полове. Причините? Какви могат да бъдат те, като казахте? При мъжете повече са физическите натоварвания, тъй като мъжете по-често работят тежка физическа работа или пък по-често практикуват тежки спортове, да кажем фитнес. Те повече злоупотребяват с алкохол, с лютото, като при жените бременността, ражданията, но вече и тежките спортове при тях вече са актуални. Тежките, да. Са основните причини, а вече запека е така еднакво разпределен и при двата пола. Симптомите могат ли да бъдат ясно изразени или понякога протича без симптоматично? По принцип най-честият симптом е кървенето и повечето пациенти, особено с напреднали хемороиди, имат кървене. И тогава те търсят лекарска помощ. Но сме имали доста случаи, които кървене няма. Да. Нямало и възпалителни атаки, възпалителни кризи, които дават болки, за да доведат пациента при нас. Откриваме така за леки дискомфортни оплаквания. Някой път сме откривали пациенти с доста напреднали хемороиди, без да има някакви манифестни симптоми. Означава ли това, че когато има кървене, е някакъв доста така напреднал стадий? Зависи. Повечето случаи в по-напредно стадий кървят хемороидите, но има случаи в по-ранни стадии да кървят. Има ли наследствен фактор? Наследствеността също е доста важен фактор. Обикновено, особено младите пациенти, които имат хемороидална болест и то в по-напредно стадий, имат и наследствена обремененост от родители, баби, дядовци. Нашият разговор започна с това как в средновековието, в античността са се лекували подобни проблеми. Говорихте за Аристотел. Нека обаче да се върнем сега в 21 век. Какви са съвременните методи на лечение? Най-съвременният метод за лечение, за отстраняване на хемороидите, то най-вече вътрешните, тъй като те дават основно оплакванията и прогресията на заболяването. Ако искате, може да се ръководим и по картината, която виждаме в момента, за да обяснявате и на нашите зрители, за да е ясно какво се случва и във вашия кабинет. Тези анимации, тази схема показват различните стадии на хемороидите, най-вече на вътрешните хемороиди. Ето тази анимация в първи, втори стадии, след малко би трябвало да се покажат и по-напредналите. Преди малко ето сега това е трети и четвърти стадии. Преди малко на видеото се виждаше аноскопа, уреда, с който се прави диагностиката. Това вече е уреда, с който се поставят латексните пръстени на вътрешните хемороиди с автоматичен инструмент. Става подвизуален видеоконтрол, т.е. много точно могат да се поставят хемороиди. Ето това е пак аноскопа, т.е. уреда и камерата, към която се прикрепва. Изследването? И за изследването, да. Изследването става бързо за около половин минута, без да има болка. Има дискомфорт, разбира се, но няма болка. Без никакви рискове. Не трябва да се притеснява никой от това изследване. Но изследването е много важно. То е задължително, за да поставяме с точност диагнозата. Дали наистина става въпрос за хемороидална болест и вече, ако действително става въпрос за хемороидална болест, да определиме стадия и плана за лечение. Казахте, че на част от снимките, които видяхме, ни показахте какво представлява четвърти стадий. Това е последната фаза и стадий. Четвърти стадий вече вътрешните хемороиди са трайно навън.
не могат да се прибират спонтанно или с помощта на пациента и тогава, за съжаление, неоперативните способи за отстраняване на хемороиди не са достъпни, не са възможни. Трябва задължително да се направи операция. А до трети стадии, първи, втори и трети стадии, вие може интервенцията, която да направите, без оперативна, така ли? Може да се премахват вътрешните хемороиди без операция, като в първи стадий обикновено не е необходимо, тъй като оплакванията са твърде леки, дори може да няма оплакване, но вече във втори, особено в трети стадий, са разгърнати оплакванията, пациентът доста страда вече от заболяването, е необходима намеса. Възстановителният период колко е дълъг? Свързан ли е с така допълнително неразположение? Ами понеже методът е много лек, тези пръстени, които видяхме тук на видеото, се поставят изключително лесно, изключително бързо за секунди, без да има болка. И след кратък разговор за инструктаж на пациента напуска клиниката и може дори да шофира, да работи, да си изпълнява в същия ден ежедневните задължения и следващите дни също. Първата вечер е възможно да има известен дискомфорт и обикновено на следващия или на последващия ден дори няма вече дискомфорт. Възстановяването е изключително много леко, комфортно и без да се усети кой знае какво от самия пациент, той се лишава от едно много неприятно заболяване. Да, а трябва ли да се спазва така специален хранителен режим известен период от време или пък наистина да се промени тотално храненето, за да не се стигне до повторна такава интервенция? Храненето е изключително важен момент, тъй като обикновено неправилното хранене води до запичане, някои случаи до разстройство и това е основната причина. Запекът и разстройството, проблемите с дефекацията, това е основният проблем при получаването на хемороидалната болест. И ние даваме така доста обширни инструкции как да се храни пациента. Основното е, че трябва да наблегне на храна богата на фибри. Много плодове, зеленчуци, пълнозърнести продукти. Суровите храни добре ли са? Суровите храни със сигурност, но фибрите са най-важните. Ако трябва по някакъв начин да погледнем и в световен мащаб какво се случва, ние в началото започнахме с това, че все още има така един деликатен поглед към тази болест. Все още не се говори под сурдинка, както казахме, се говори за нея. А в един световен мащаб, какви са вашите наблюдения относно диагностиката, лечението на хемороидалната болест? Нещата вървят така напред към добро. Все повече хора търсят по-навреме специализирана лекарска помощ за диагностика и за лечение, но все още операциите са доста така разпространени и популярни, по-популярни от неоперативните методики, но все пак една операция е твърде сериозно нещо за всеки пациент. Най-малкото, че се прави в болнични условия под обща опойка, възстановяването е доста бавно и трудно. Болките със сигурност са големи там. Когато има хирургична намеса. Когато има оперативно хирургично лечение. Тоест е много по-добре в първите 3 стадия да се справим с този проблем, отколкото да изчакваме, нали, да стигнем до операционната маса. Да се търси на време експертна лекарска помощ, проктологична помощ и когато е възможно, в повечето пъти е възможно да се прибегне до неоперативно отстраняване на вътрешните хемороиди, някои случаи на външните. А при един възпалителен процес отново ли могат да се приложат тези неоперативни интервенции? Ако вътрешните хемороиди са възпалени, първо прилагаме медикаментозно лечение, за да ги успокоим. След това се прилага метода на латексно банд лигиране, т.е. застягане на хемороидите с пръстени. А при външните хемороиди, ако имаме възпаление, ако то е тежко, тогава те се отстраняват с високочастотен електрокаутер. Ако е леко възпалението, отново може с лекарство да го преодолеем. Отлагат ли хората дори и тези неоперативни намеси? В повечето случаи се чака така вече, когато е доста сериозно и мъчително състоянието на пациента. Имаме немалък брой пациенти, които търсят така и при слаби оплаквания, при много леки притеснения, търсят експертна лекарска помощ и съответно лечението тогава е много по-леко, много по-бързо и не на последно място и по-евтино. А появата на повторен такъв проблем в какъв процент е? Процентът не е висок, защото специално нашите пациенти са доста добре инструктирани как да се пазят след лечението, така че да не се получат същите или други анални заболявания, тъй като може да се получат и анални фисури, анални фистули. Но хемороидите е най-честия проблем, но все пак има случаи, когато пациента не е така достатъчно добре се е хранил, имал е запичания или е прекалял с тежести, с люто, с алкохол и след години могат да се възобновят
хемороидите и отново да се наложи лечение. Но не е проблем да се прилага повторно и потретно неоперативно отстраняване. Трябва ли да бъдат оперирани фисурите? Въпрос от наш зрител. Фисурата е цепковидна раничка в аналния канал и тя обикновено се получава от твърди изпражнения, но обикновено е усложнение вече на едни дълговременно стоящи, нелекувани вътрешни хемороиди. Тази фисура е изключително болезнена и така много мъчи пациентите и много често се прибягва и до оперативно лечение. Но има възможност аналната фисура да бъде лекувана без операция с медикаменти, специални медикаменти, специален начин на мазане, на лечение, лаксативни средства се приемат, хранителен режим отново. Така доста не е много леко лечението, но е възможно да се направи, защото операциите в голям процент не са успешни. Разбрахме. Още един въпрос, доста важен. Може ли хемороидалната болест да се изроди в рак на дебелото черво? Отдавна медицината отхвърля тази теза. От хемороиди не могат да се получат злокачествени заболявания. Злокачествените заболявания се получават все още по неизвестни за медицината причини, но могат да съществуват едновременно, да има и хемороиди, и рак на дебелото черво. А симптоматиката не е ли доста близка? Не е съвсем близка, но може да бъде близка. И за това лекарите трябва винаги да внимаваме, не да се осланяме на това, че примерно хемороиди в 99%, 1% е само рак, а винаги да сме на щрек да не се пропусне раково заболяване. Добре, много ви благодаря. Наистина беше полезен, ценен разговор. Убедена съм, че въпросите тепърва се събират все още и на нашата фейсбук страница, където доктор Христозов ще отговори на вашите въпроси. Ще получите информация за обратна връзка с него.